Твой ден се завръща след рекламите. Влизаме в редовната предзимна тема. Вируси, грипове и така нататък. При мен в студиото е професор Радостина Александрова, вирусолог от БАН. Здравейте. Здравейте. Информационният повод, по който ви каним, е разкриването на подварианта пирола на омикрон у нас. Вече имаме такива доказани проби. Така ли? Правилно ли разбирам? Да, мисля, че първият такъв случай беше доказан официално. Кажете ни сега, какво този подвариант е различен от познатите ни до момента? По какво можем да го познаем? Мисля, че няма как да го познаем. Мисля, че няма никакъв повод за някаква драма. Това е един подвариант, който се появи в средата на месец август, тръгна от Дания и в рамките на 6 седмици успя да преодолее доста граници. В края на месец септември стигна до 23 държави, 264 случая бяха така официално регистрирани. Знаем, че по-малко проби сега се разследват. Общо взето няма нещо различно в клиниката. Тя е типичната за омикрон. Знаем, че тя е по-мека в повечето случаи. Така че да, няма нищо невероятно. Няма нещо притеснително да не очакват нашите зрители отново. Сега, значи COVID си е COVID. И във всички случаи има хора, при които той, както и други вируси, така и с грипния вирус, така и с респираторно-синцитиалния и въобще, има групи, които са по-уязвими, групи хора, които ще боледуват по-тежко. Виждаме, че продължава да отнема човешки живот. Но така или иначе, няма нещо, което да е драматично различно, въпреки че все още малко случаите, за да бъдат направени много генерални заключения. Европейският център за контрол на заболяванията в последната актуализация на информацията казва, че няма доказателства за това, за бързината на предаване, за това колко бяга от имунния отговор, за това как влияе на клиничната картина. Очевидно обаче се справя доста добре с разпространението, защото виждаме, че буквално за 60 дена, не, за по-малко, всъщност за 6 седмици успя да стигне до няколко континента. И в Европа, и в Северна Америка, и в Азия, и в Африка, и в Австралия. Така че в целия свят успя да се разпространи и това не бива да ни учудва, защото всеки следващ вариант, за който ще става дума, той ще се отличава точно това. Няма ли край? Аз да ви кажа, замествам тук титулярката, прекрасната Лора Инджова. През няколко месеца всеки път, когато водим по един такъв разговор, има нещо ново. До кога ние не можем да измислим толкова имена на тези подкатегории? Да, между другото, доста така сложно стана с тези цифрички. Хората наистина се объркаха. Ами, вижте, това е много типично за вирусите. Те непрекъснато си търсят нови гостоприемници. За тях това е начин на оцеляване. Вирусите могат да се размножават и да са функционално активни единствено и само в живи клетки, т.е. в гостоприемници. И на тях това има основната задача. Нали? Както вие търсите интересни събеседници и теми, на тях пък това има длъжностната характеристика. Търсят нови гостоприемници, тъй като в противен случай те ще загинат. За тях това е въпрос буквално на живот и смърт. Така че това не бива да ни очудва. И всеки следващ вирус, който се появява, за да може да измести предишните, все пак той трябва с нещо да бъде по-добър от тях. И затова обикновено казваме, че по-добре бягат от имунния отговор. Това не е нещо ново под слънцето. Можем ли да приравним вече COVID и различните му подварианти към сезонния грип, с който сме свикнали, им предвид като сила на заразата, като щета, която може да нанесе на отделен индивид или на обществото генерал? Или все още говорим, че е доста по-сериозен щамп? Сега, COVID-19 е едно заболяване, което вече 4 години е с нас. Вируса вече 4 години е с нас, така че ние научихме доста за него, макар и не толкова, колкото ни се иска. Разбира се, с грипа сме доста по-отдавна, но няма два еднакви грипни сезони. Два пъти също не караме по един и същи начин грип. Така че ние трябва да свикнем с това, че ще има още един вирус с нас. Точно какъв ще бъде неговия сезонен профил на разпространение, още не знаем, защото видяхме, че може да предизвика вълни и лято, и есен, и пролет, и зима. Но наистина той е с нас, така или иначе.
А иначе, всъщност при COVID-19, може би това, което най-много вълнува учените в момента, специалистите, това е дългия COVID. Защото той е този, който, макар острата фаза на пандемията да приключи, виждаме, че все още ехото от нея продължава да оттеква. Говорите за тези допълнителни щети, които се нанасят на организма. Да, така е, но ето, че сега, например, последното нещо, което прочетох, беше една информация от списание Cell, които, нали, авторите установяват, че по време на този дълъг COVID се наблюдава сега дали във всички случаи, нали, в колко случаи, но има едно намаляване на нивото на серотонина, което в крайна сметка те свързват с това, че се стига, да речем, до проблеми с паметта, мозъчна мъгла и така нататък. И сега хората ще кажат, ма какво му е хубавото на това? Всъщност хубавото е това, че лекарите пък разполагат, т.е. медицината разполага с един клас лекарства, който може да се използва, за да повлияе на нивото на серотонина. Така че това евентуално би могло да се използва, ако се го каже наистина така. Т.е. всяко знание, всяка информация би могло да бъде полезно. А иначе друга пък статия, тя е от списание Педиатрия, тя пък казва, че може би около 16% от децата и юношите имат такъв проблем с дълъг COVID, който продължава под най 3 месеца след инфекцията. Добре, може ли да кажем вече какви са основните проблеми, които създават така наречения този дълъг COVID? С така по-прости думи, така че нашите зрители, които не знаят, могат да реагират, да знаят, че трябва да продължат лечението. За серотонина разбрахме. Аз го свързвам повече с френския писател Мишел Уелбек, не толкова с COVID-19. Това е невротрансмитера, който много хора наричат, че молекулата на щастието. Сега, там са много симптомите. Много неща има, които трябва още да бъдат научени по отношение на дългия COVID. Може би около 10% от хората наистина имат такъв проблем и той стана причина в щатите някъде между 2 и 4 милиона души в работоспособна възраст да напуснат работа, защото не могат да си изпълняват професионалните задължения. Сега, тук също има една добра новина и тя е, че доста проучвания казват, че ваксината срещу COVID дава защита в някаква степен и срещу това да се развие дълъг COVID след това. Тук, нали, авторите са един така, виждам, че са в една посока. Наистина проучванията показват, че има ниво на защита. Въпросът е колко процента. Но някои стигат и по-далеч, като казват, че може би дори тя ще се окаже полезна, дори в случаите, в които вече се е стигнало до дълъг COVID. Но тук все още предстои още доста работа. Интересна е темата за ваксините. Минах вече близо 2 години от момента, в който започнахме масовата вакцинация и тук в България и по света. Знаете, тогава имаше ни конспиративни теории. Не обръщаме внимание, да, нали, на вече тежките варианти на конспиративни теории там с разни чипирани и така нататък. Обаче има ли някакви данни, които могат да докажат какъв процент от вакцинираните имат проблем, причинен от вакцините? Има ли въобще такъв феномен? Можем ли да кажем категорично, това бяха глупости, вакцините помагат? Значи ваксините със сигурност помагат. Сега на нас ни се иска, разбира се, да могат да ни пазят и от инфекция, но всъщност те помагат по-скоро от тежко боледуване, намаляват риска от тежко боледуване и от смърт, което между другото никак не е малко. А иначе не, да, помним все какви пак кадри гледахме доста от Италия в началото на пандемията. Ами много драматични кадри гледахме. Аз не съм вярвала, че ще видя такива неща през живота си. Иначе, тъй като в момента това ново поколение актуализирани ваксини, които се всъщност разпространяват, с които разполагаме, това са само РНК ваксини. Тук може би мястото да кажем, че да, първото нещо, което е, това е, че едва ли има медицински продукт, който в 100% от случаите да няма странични ефекти. И че това зависи както от медицинския продукт, така и от нашите индивидуални особености. Второто нещо, което е, това е, че много редките събития стават ясни тогава, когато медицинският продукт влезе в контакт с огромен брой хора. Сега, по отношение на тези ваксини, това, което виждаме е, че, да речем, РНК ваксините наистина показаха един много добър профил на безопасност. Може би двете неща, които можем да споменем, това е, да речем, много редки случаи на силно изразена алергична реакция, но те са примерно на милион. И тук също има, нали, добра новина и тя е, че тази реакция може да бъде овладяна веднага от медицинските специалисти на място и това е причината, поради която хората изчакват. Но не говорим за случаи като какво беше, проблеми с плодовитостта при жените, аутизъм не, и така нататък. Не. Значи такива неща, няма такава ваксина по света, която да е намалила плодовитостта. Самият факт, че ние се борим да изкореним полиомиелита, целият свят е вакциниран срещу полиомиелит, а виждате, че вече сме 8 милиарда. Това смятам, че няма какво да го коментираме.
За аутизма също. Там драмата започна от една публикация в самия край на миналия век от Великобритания, която, между другото, в последствие беше оттеглена и ръководителя на колектива, който на практика поднесе тази новина, загуби лекарските си права. Тук обаче държа да подчертая, че това не се случи на следващия ден. Тоест някой сега да не си помисли как някой шеф се обадил на главния редактор на списанието и е казал: слушай сега, махи тая статия, защото тук ни разваля програмата с вакцинациите. Нищо подобно. Значи статията беше оттеглена след, може би, 10-11 години, като през това време целият научен свят направи невероятни проучвания по обем, по задълбоченост, за да провери дали има и минимален шанс наистина да има връзка между тази вакцина и съответно отключването на аутизъм. Дания, например, една страна, която се грижи много добре за своите поданици, там буквално събраха и анализираха данните за всички имунизирани деца, неимунизирани, дори деца от едно и също семейство, тъй като знаем, че когато един член на семейството има такъв проблем, риска за другото дете е по-голям и се оказа, че няма абсолютно никаква връзка с аутизма. Ако се върнем пак на РНК ваксините, това, което при РНК ваксините знаем, че така излезе, нали, го знаем, това е един леко повишен риск от миокардит и перикардит. Тук добрата новина е, че клиничното протичане е леко, обикновено много бързо се повлияват пациентите. Нали, те са засегнати мъже, обикновено от юношеството до към 39-та година. Но ако, да речем, там казват, че риска е повишен, може би, около два пъти, то пък от самият вирус риска е покачен според една публикация поне 15 пъти. Какво е нивото на вакцинация вече в България? Преминахме ли тия 60-70%, за които си говорихме вчера? И още по-важния въпрос. Аз не мисля, че сме преминали, честно казано, този процент. А иначе, за да продължим, само да довършим темата с вакцините, това е, че аз лично като учен, аз смятам, че това е мнението на целия научен свят. Целта ни е да бъдат колкото се може по-добри въобще вакцините, и като ефективност, и като безопасност. Така че това, което се прави, което започна да се прави през последните години, тъй като вече нивото на наука, на молекулярна биология го позволява, това е да се търсят съответно молекулни причини, защо едни хора са по-чувствителни, защо едни хора се повлияват по-добре, други не толкова добре, защо едни хора биха дали такава рядка, необичайна реакция, докато при други хора такова нещо няма да има. Така че идеята е тук също да, нали, принципите на персонализираната медицина също да навлязат, но все още сме в самото начало. Последен въпрос. Могат ли нашите зрители, въобще гражданите на страната, да продължат вакцинацията, така наречените бустери? Има ли ваксини достатъчно? Не говорим само за COVID, говорим и за сезонния грип. За сезонния грип не зная. Знаем, че те обикновено в един момент биват изчерпани, просто защото заявките се правят предварително и те са възоснова на интереса, който преди това е бил проявяван. Така че на мен ми се случи веднъж да остана без ваксина. Така че не зная. По отношение на бустерните дози, горещо се надявам да са достатъчни за хората, които наистина имат нужда от тях. В този смисъл само да напомня, че CDC отново припомни, най-уязвимата група хора са може би тези над 65 години. За първите 8 месеца на тази година повече от 63% от тези, които са стигнали до хоспитализация поради COVID, са били точно в тази възрастова група и по-малко от една четвърт от тях са били с бустерна доза. Така че да, COVID наистина отслаби хватката в лицето на Омикрон. Това е факт. Ние също вече имаме напредък с имунитета, базов, който да ни пази от много тежко боледуване и смърт, но той продължава да отнема живот и за уязвимите групи хора наистина може да бъде предизвикателство. Добре, много ви благодаря. Професор Радостина Александрова, вирусолог от БАН, говорихме си за новият подвариант на Омикрон у нас, казва се Пирола. Чухте, няма смисъл от притеснение към момента. Добре защитени сме, ваксините работят, но едно много важно предупреждение. Хората в рисковите групи трябва да продължат да се пазят, да си поставят бустерни дози и да имат предвид, че все пак Омикрон е различен и продължава да убива. Сега реклами.